Тази седмица, докато се разглеждах снимките на лицата, къде сме ги снимали, какво сме правили с тях, и ми попадна една от техните снимки. Тя е скорошна снимка. Снимах ги застанали до една много хубава врата, старинна врата. И докато я гледах, Господ ми припомни нещо много важно. Да отворя вратата. Нека вратата бъде отворена. Колко от вас осъзнавате, че Господ, когато ни благославя, Той отваря врати? Той отваря врати. Вратата е символ на нещо ново. Вратата е символ на влизане в неизвестното. Докато си отвън, ти си казваш какво ли има вътре, но ти няма как да разбереш какво има вътре, ако не отвориш вратата. Ти може цял живот да стоиш пред вратата, да наблюдаваш вратата, да се наслаждаваш на вратата, но никога няма да разбереш какво е от вътрешната страна, от другата страна, ако не направиш крачката напред, ако не пристъпиш нейния праг. И написах там няколко символични неща, свързано с това, че има една врата, която всеки ден стои пред нас, и това е Божието Слово. Амин? Винаги, когато я отворим, тази врата ни въвежда в свят, който ние дори изобщо не предполагаме, че може да видим, да преживеем неща, които не сме мислили, че може да преживеем, и да чуем гласът на нашия пастир. Тази врата 24 часа стои всеки ден пред нашето лице, пред нас. И аз не говоря просто за тази книга, но говоря за взаимоотношението ни с Бога. Не кажем амин. Това нещо аз мога да го запаля. Това не ме прави богохулник. Ако запалиш Корана, определено вдигай багажа и бягай. Но това ние, вярващите, сме осъзнали, че това е книга, преведена от някой преводач. Но думите, които са вътре, имат сила. Но как имат те сила? Чрез Святия Дух. Ако ти четеш, знаете ли колко хора, чувал съм някой казват, аз чета Библията интелектуално. Сериозно? Стефан там се очуди. Интелектуално е чета. Искам да разбера философията на написаното. А други четат Библията исторически. Искат да разберат в какви времена е живял Исус, в какви времена са живяли библейските герои. Има други пък четат Библията с буквата. Това са буквалистите, легалистите. Те казват, това е така и така трябва да бъде. И ако не е на тяхното, те обявяват за враг. Изпадали ли сте в такава ситуация? Исус, този, който е Логосът, втората личност, ипостас в Троицата, застана срещу фарисеите и каза, писано е, но аз ви казвам. Как е възможно Исус да противоречи на това, което Той е казал в древните времена? Има един много важен принцип. Не буквата носи благодат, но духът на Словото носи благодат. И повече от всичко, аз искам да осъзнаем, брати и сестри, че когато влезем в този свят, вижте, Божието послание, Божието Слово, аз го виждам като измерение, като катедрала с много врати. И всяка една врата изглежда много красиво. Някой изглежда позлатена цялата. И когато говоря за тези множество врати, искам да обърнете внимание. Това са нашите перспективи. Това са нашите възгледи. Това са нашите разбирания. Това са нашите убеждения. Свързано с това,
как аз възприемам моя Бог, как аз възприемам света, в който живее и как най-вече аз възприемам себе си. Вижте тези врати като вашите перспективи. Ние влизаме в тази катедрала. Много мечтая един ден да вляза в опожарената катедрала Нотр-Дам във Франция. Тя е една от най-старите катедрали в Европа. Над 1000 години история. Това е уникално нещо. И цялата катедрала, вътрешността на катедралата, където се извършват богослуженията, е от стъклописи. Представете се и това цялото нещо да бъде от стъклописи. Да не видите просто някакви голи стени, а стъклописи и слънце, което прониква през тези стъклописи. Уникално е. Сега искам вашето въображение днес. Нека кажем въображение. Искам вашето въображение. Християните трябва да имат най-богато въображение. Амин? Ти си благословен с богато въображение. Затова днес искам твоето въображение. Не въображение какво ще ви обядвам, или сметките да се платя, или кофража да... Не искам да мислим за кофраж, за манджи и сметки. Или за мол. Искам да мислим днес за Словото на Бога. Въображението ви. Пледирам към вашето въображение. Ние сме влезнали в тази божествена катедрала. Толкова е величествено, всичко толкова е красиво в предверието, но този, който ни води, той е един скромен, църковен дякон, служител в тази катедрала. Облечен е в най-скромните одежди. Той е тържествено усмихнат да ни посрещне и ни въвежда в катедралата. И сега ни казва: ти можеш да влезеш в която от тези врати желаеш. Това означава, че във всяка една от тези врати, ако аз реша да вляза, аз ще срещна Бог? Да, определено ще го срещнеш. Интересно. А за какво са създадени тези врати? Тези врати са твоите перспективи. Тези врати са твоите мечти. Тези врати са твоите възгледи. Оттатък тези врати ще срещнеш този, когото мечтаеш, този, в когото вярваш. Сериозно? Да. И докато вървим, ние се натъкваме на една много хубава врата. Оглеждаме я и си казваме: вау, толкова е красива, цялата позлатена. Тук определено аз ще срещна моя цар. Ние отваряме вратата, влизаме и се натъкваме на един различен свят. Избрахме позлатената врата. Някой сега от тук ще каже: брат, пише ли го някъде това в Библията? Въображение! Искам вашето въображение днес. Не го пише в Библията, но аз говоря от Духа на Бога за вашия живот днес. Влизаме в тази позлатена врата и виждаме свят, в който ние играем много важна роля. В името на нашия Господ ние имаме силата и способността да въдворим божествен ред по лицето на земята. Идва един ангел, който ни казва: ето, заповядай този меч, сега имаш способността да докараш божествената истина. Враговете да бъдат наказани, верните да бъдат възнаградени, а тези, които са колебливи, да изтърпят дисциплинарно наказание. Вау, това е чудесно! Хайде всички верни
яхвайте белия кон, тръгвайте след мене, обявяваме свещена война, джихад. И тръгваме от континент на континент, яхнали белия кон, да въдворяваме божествен ред. Този меч ни дава възможност да разкрием този Христос, в когото ние вярваме, този Исус, в когото ние вярваме. И навсякъде, където ние отиваме, обезличаваме общности, етноси, култури, народи. И казваме, ще се покланяте единствено и само на Исус и на Него ще служите. Никакви други богове, никакви други традиции. Приемате християнството, ще се молите на Исус и на никой друг. Приемате нашите светци, ще се покланяте на нашите святи предмети, на нашите икони, на всичко, което ние ви даваме. Няма друг освен Исус. Накрая сядаме на трона и поглеждаме към целия свят. И отново този таен спътник, който ни покани в предверието на катедралата, се озовава при нас и ни казва: доволен ли си от това, което си постигнал? Ти успя да докараш голям ред, всички са прегърнали християнството, всички са прегърнали вярата. Доволен ли си? Седнал на този трон, повярвайте ми, човек ще се почувства неудовлетворен и нещастен, защото е отнел хиляди животи поради своят буквализъм, поради своето невежество, поради своето помрачено разбиране за това, кой е Исус. Тогава този скромен наш събеседник, ще му дам името Зосимо, питаме го и казваме: Зосимо, има ли възможност да изляза от тази врата? Не ми харесва този свят, не ми харесва тази перспектива, не искам такъв Исус, не искам такъв свят. Да, може да върнем всичко обратно. И отново в миг на око, хоп, се озоваваме пак в началото, сред катедралата, с множеството врати. Зосимо ни казва: искаш ли да пробваш с някоя друга врата? Добре, този път ще бъда по-скромен, ще търся нещо по-различно. Този път ние ставаме по-съмнителни в самите нас, но си казваме: сега ще намеря, ще улуча. И влизаме по наш собствен избор, този път през сребърната врата. Влизайки през сребърната врата, ние се озоваваме в един апокалиптичен свят, в който свят на черно и бяло, свят, в който има грешници и праведници, свят, в който религия срещу религия застава, свят, в който новото небе и новата земя са всъщност бледа сянка пред силата на огънят и жупелта, които така близо дишат до въображението и съзнанието на хората. Свят изпълнен с ад. Свят изпълнен с бедности. И ние там играем важна роля. В този свят ние не просто играем важна роля, но ние сме едни от най-главните свещеници. Имаме тази религиозна власт. В Златната врата имахме политическата власт и искахме политическият Христос. Но сега имаме религиозната власт. И може би сега нещата ще станат по-добре. Може би сега ще осигурим по-различен живот на хората. В Златната врата се опитахме да нахраним всички гладни, но не стана. Не стана. Политиката ни действа.
икономическите решения, които взехме, не подействаха. И мислехме си, че по този начин ще разрушим глада, ще изкореним нещастието, ще изкореним бедността и тъгата по лицето на земята. Но не стана, но сега имаме тази уникална възможност да променим нещата. И ето, идват пред нас хора, които са от други религии. И първото нещо, което им казваме: вие не заслужавате Божието благоволение. Вие сте мюсюлмани, вие сте будисти, вие не знам какви сте и не заслужавате Божието благоволение. Идете си от тук. Но ако решите да приемете християнството, тогава ще обърна сърцето си към вас. Опитваме се да докараме справедливост чрез религията. И колко от вас разбирате, че религията в този свят, който ние влязохме, тя определя стандарта на живот на хората, в кой Бог ще вярват. Религията категоризира етническите групи. Има Богът на черните, има Богът на белите. И определено Богът на белите е по-превъзходен от Богът на черните. И тези, които знаят, разбират за какво говоря. Те знаят за африканското поробване, за тези кораби пълни с поробени съдби, отплаващи към обетованата земя на белия свят. В този свят ние поробваме в името на Исус чрез религия. И си казваме: Господи, така нещата ще се случат. Ще имам цялата власт, църквата ще има цялата власт, църквата ще има цялата благодат и всички ще разберат, че църквата е инструментът, чрез който Бог работи. По същият начин ние заставаме в пустинята на върха на хълма и чуваме този глас, който ни казва, само че не е гласът на змията, а гласът на нашия въображаем Исус, който ни казва: сега чрез Тебе аз ще върша велики дела, чудеса и знамения, и всички ще разберат, че Ти си моят избранник. И ние прегръщаме това нещо и си казваме: благодаря Ти, Господи, и започваме да работим. И точно в този момент отново се появява нашият скрит и таен събеседник. Зосимо. Той отива и помага на мюсюлманите. Носи надежда на езичниците. Отива и прегръща хомосексуалистите. Виждайки това нещо, ние сме под някакъв ужас и си казваме: как е възможно това? Отиваме при нашия таен събеседник и му казваме: ти нямаш работа тук, върни се при мене, ти трябва да си с мене, не виждаш ли какво се случва? Ние ковем славна история, сега религията ще доминира, сега всичко ще бъде определено чрез религията, религията ще бъде водещата тема. Чрез религията ние ще изкореним всичко, което до сега не сме могли да изкореним. Не ни трябва дори вече Исус. Ние имаме религията. Ние имаме църкви. Ние имаме последователи. Ние имаме тази власт и благодат да вършим неща. Къде си тръгнал срещу тези обречени на смърт? Наказани от Бога? Ела тука! Но докато се обръщаме, поглеждаме, че всички тези онеправдани, презряни, отхвърлени общности са тръгнали с Зосимо,
виждайки в него лъч надежда. Лъч надежда. Нашите взаимоотношения с Зосимо малко се изострят, но накрая той успява, хваща ни за ръка и ни казва: почини си малко и застани и погледни дали това е светът, който ти очакваш да видиш заедно с Исус. В този момент ние идваме на разсъдък и осъзнаваме и си казваме: вау, как е възможно аз да създам такъв свят? Как е възможно да имам такива възгледи за доминираща религия, за доминиращият Исус? Как е възможно да си повярвам, че аз мога да представлявам Исус и да говоря от Неговото име в сърцата на хората? Зосимо, направи всичко възможно да ме изкараш от този свят. Зосимо се усмихва и казва: и аз мисля, че трябва да излезем от този кошмар. И излизайки, отново сме в тази катедрала. И този път ние не поглеждаме към всички тези врати, а поглеждаме към Зосимо. Ние вече сме смазани, съкрушени и ударени от всички наши перспективи за живота. Поглеждаме към Зосимо и му задаваме един основен въпрос. Зосимо, коя врата избра ти? Коя е вратата, която ти си избрал? Искам сега ти да ме заведеш. Искам сега ти да ме водиш. И Зосимо ни поглежда и вместо да ни посочи всички врати на катедралата, посочва с пръст към нашето сърце. И казва: вратата е в твоето сърце. Той ни целува по устните. И в този момент нещо се обръща. Нещо тотално се обръща. Същият този скромен събеседник изведнъж пред нас се озовава, че това е нашият Исус Христос от Назарет. Вау! Когато публикувах тази снимка, писа ми един брат от църквата, който той е част от църквата, но повечето време е в чужбина. И той ми споделя един сън, който той сънува, за да потвърди това, което написах. И каза: пасторе, толкова ме благослови това, което написа, и в потвърждение на това искам да ти кажа нещо, което сънувах. Сънува един старец, който ходи по една кълдаръмена улица и от двете страни има хубави къщи с хубави входни врати. И той чука на всяка една врата и каза: време е! Отворете вратите! Време е! Чука, и за да може всеки да отвори вратата си. И хората излизат от терасите и казват: какво става? Не е време за отваряне на врати. Не, часът е дошъл. Време е да се отворят вратите. Сериозно? Това ми споделя момчето. И тези, които са по-чувствителни на това, веднага от терасите хвърлиха ключовете на този пътник. Той взе ключовете и отвори вратите. Отвори вратите на всяка една къща. И аз, когато го четях това нещо, го анализирах съня му, те живееха в собствените си къщи като заложници. Нямаше кой да им помогне да се отключат домовете. Явно, за да се отключат, то трябваше да се отключат от външната страна. Нямало е резба от вътрешната страна. Само отвън могат да се отключат. И те се заключиха в собствените си перспективи. Перспектива какво е? Възглед, мироглед, начин на живот, начин по който ти се възприемаш, начин по който ти възприемаш Бога.
Те се заключиха в собствените си перспективи. И този старец дойде и започна да чука по вратите им. Време е! Време е за отваряне на вратите! Време е да излезете от вашите перспективи! Време е да излезете от вашите ограничения! Време е да излезете от вашите страхове! Време е да излезете от обвинението! Време е да излезете от самообвинението! Време е да излезете от срама! Часа дойде! Вижте, някой се е затворил в своята си къща, пясъчна къща. И той стои в страх. Бог да ни го накаже. Той прави всичко скрито, като Гидеон. Чука се чуканчето там, храничката и оцелява. Друг, но егоцентрично, всичко е в името на нашия аз. Друг стои там някъде си, огорчен пък от Бога, и каза: какъв Бог, бе? Каква вяра, бе? Каква църква, бе? Аз мога да се покланям навсякъде, бе. Аз съм поклонник на духа, бе. Аз не съм поклонник на институции. Бе, за какво ми е църква? За какво ми е? Аз съм си тук. Колко от вас знаете, че това е болесното състояние на човекът, който е в самоогорчение? Той се стои в своята черупка 4x4 с прокапващ покрив, заключил се е вътре и не може да излезе. Третият пък живее в своите миражи и казва: аз ще стана най-великият. Къде ще ходим? Тук ще ходим, това ще направим, ще едем. Колко хора са се затворили в този замък на щеславието? Знаете ли, че поколението, което расте в момента, има много повече възможности от поколението, което е живяло преди тях на техните години. Днес, ако вземете поколение от 20 до 30 годишна възраст и ги съпоставите с вас, които сте живяли по това време и сте били на 20 и 30 години, вие дори сте нямали ключодържател. А днес младите имат от скъпа по-скъпа кола и повече възможности. Това е както Божието благословение, но както в дните на Моисей, той изправи народа и каза: виждате ли този хълм? Този хълм е хълмът на благословението. Този хълм е хълмът на проклятието. Днес аз ви казвам: изберете да служите на Бога. И това поколение се е заключило точно там. Стои и си казва: аз не избирам нито единия хълм, нито другия хълм. Аз избирам моя хълм, където аз съм си Бог. Аз съм си самодостатъчен за самият себе си. Тясно ли ви е във вашите къщички? Духовни къщички. Превърнали сме се като мравките. Малко пекне слънце, излизаме, търсим нещо да оцеляващо да вземем и се прибираме обратно в нашия мравоняк. Време е, брати и сестри, да направим скок. Нека кажем скок. Сьорен Киркегор, датски философ, син на свещеник, мислител, теолог, казва нещо много красиво. Ние трябва да направим, човечеството трябва да направи скок. И това е скокът на вярата. Колко от вас вярвате, че всяко нещо започва чрез вяра? Всяко божествено нещо започва чрез вяра. Изцелението няма как да се случи в живота ти, ако ти нямаш вяра. Не позитивизъм. Вяра!
Няма как да се случат благословенията в твоя живот от Бога, ако ти нямаш вяра. Не кажем вяра. В Евреи 11 глава се казва, вярата е даване на твърда увереност. Не кажем твърда увереност. И убеждение за неща, които ни се виждат. Халелуя! Дайте слава на Господа! Как е възможно да имаш твърда увереност и убеждение в неща, които ни се виждат? Ще ви кажа нещо много важно. Твоята перспектива ще определи качеството на твоята вяра. Твоята перспектива за Господа ще определи нивото на твоята вяра. Ако твоят Исус, въображаем Исус, който се затвори в своята черупка, в своята къща на въображение, е Бог, който те наказва, когато грешиш. Е Бог, който стои апатично към твоя живот. Ти няма да преживееш плодотворен живот. Живот изпълнен с удовлетворение от Бога. Ако в твоята въображаема къща, в която ти си заключил своят въображаем Исус, Исус е условен и моралист, ти няма как да получиш това удовлетворение от този възглед, от тази перспектива, от този живот. Защото сам Павел в Евреи, в Римляни 7 глава казва, колкото до мен аз се наслаждавам на Божия закон, но ето аз виждам друг закон в мен, който воюва срещу закона на духа и ме поробва в страстите, в греха. Как ще излезеш от пороците си? Как ще разрушиш силата на греха, ако нямаш вяра? С умствени упражнения няма как да победиш блудство, прелюбодейство, похот, алчност, сребролюбие, завист, ревност. Как ще прекършим силата на греха? Защото перспективата не само определя Богът, в който вярваме. Сега обърнете внимание, важно. Обърнете внимание на това, което ви казвам. Перспективата не само определя Бога, в който ние вярваме, но и как Бог се справя с нашите ситуации в живота. Тук ли сте? Ако ти имаш погрешна перспектива за Бога, ти ще имаш и погрешна перспектива как Бог би се справил с твоята ситуация. Ако вярваш, че Бог, както някой казва, грехът, какво казват? Когато човек греши, Бог какво прави? Кажете го! Наказва друго. Давайте! Отдръпва се! Ето го Симеон, ела тук Симеоне. Ето го Исус. Аз съм обикновен мирянин от църква Живот Слава. И аз правя каквото правя, на следващия ден идвам на разсъдък, като зашеметен, съсипан, казвам, Господи, ти стоиш тук. Господи, няма го Господ вече. Съгреших, Господ е избягал от живота ми. Как ще се оправя? Как ще се възстановя? Ето това е моята перспектива за Бога. Бог, който се е отдалечил. Сега Той ще ме накаже, ще ме убие, ще ми отнеме живота. Това е моята перспектива. Но нека ви кажа, каква е моята истинска перспектива. Докато аз греша,
Бог е с мен. Аз пуша, Бог е с мен. Аз обиждам, наранявам, Бог е с мен. Абе, защо не ме оставяш? Остави ме, бе! Защо не ме оставяш? Той е с мен. Не кажем, Исус е с мен. Правя някакви глупости, правя някакви лоши неща. Бог пак е с мен. А защо не ме оставяш, Исусе? Защо си с мен? Ти знаеш ли, че аз на църква не ходя? Месеци не съм идвал на църква. Сигурно Исус ме оставя. Но не, Исус е с мен за моя изненада. Тук ли сте, брати и сестри? Ето това е моята перспектива. Той е моят Емануел. Той не е само Емануел, когато съм с ангелски криле, но той е моят Емануел, когато съм в кълта. Той е моят Емануел, когато се въргалям в мизерията на греха на този свят. Той е моят Емануел! Не кажем, Бог е моят Емануел! Отдайте слава на Господа! Що не ме оставаш? Исус е винаги с нас. Тази перспектива работи ли? Работи ли? Тук ли сме, бе? Аз мисля, че работи. Благодаря ти. Беше най-добрият помощник. Тази перспектива работи. Но ако моята перспектива е аз греша, Исус го няма, това е лошо. Аз греша, но Исус продължава да бъде с мен. Това работи. Защо? Защото се казва, ще паднеш, но аз ти давам благодат да се изправиш. Ще паднеш, но аз ти дам двойна благодат да се изправиш. Врагът те е повалил 10 пъти. Ти 20 ще станеш. Ще се изправиш. Нека кажем, аз ще се изправя. И ще ходя в благодат. И сила. Амин. Отдайте мощно слава на Господа. Осъзнай, че когато животът ми е в Исус, аз никога няма да ходя в огорчение. Когато животът ми е в Исус, дори да вляза в някакво ниво на огорчение, аз бързо ще изляза. Дори да падна в някакъв грях, аз бързо ще изляза. Дори да вляза в някакво самоотхвърляне, аз бързо ще изляза. Дори да вляза в някаква трета глуха, аз бързо ще изляза. Защо? Защото аз съм в Исус. Животът ти е в Исус. Дори да преминеш през някаква финансова криза, ти ще излезеш повече от победител, защото твоят Господ е верният Ел Шадай, този, който снабдява всяка твоя нужда. Халелуя! Днес време ли е да излезете от тези перспективи? Този старец Зосимо чука на всяка една врата и казва, излезте от вашите фалшиви катедрали и влезте в катедралата на любовта. Влезте в катедралата на любовта. Влезте в присъствието на любящият Отец и Той ще ви освободи. Той ще премахне всеки товар от вашия живот, всеки хомот. Халелуя! Време ли е да излезем? Нека кажем, аз ще изляза.